Здравейте! Чели ли сте Робин Хоп? А чували ли сте я? Ако сте чували, вероятно е било за някои от нейните известни трилогии, за Придворния убиец, за Убиеца и Шута, Сага за живите кораби. Това е от най-любимите ми автори. Ще се опитам да не ви надуя главата много, ще бъде максимално кратка. Ще бъде трудно. Робин Хоп не е авторка просто на трилогии. Нейните трилогии са част от ето тази голяма поредица. Това всъщност са 15 томчета, плюс една книга с разказ, с нейн разказ, един сборник, който също съм сложила тук. Тези 15 книги се развиват в света на древните. Това е общата арка. Ако сте започвали Робин Хоп и не сте разбирали точно какво четете и къде сте попаднали, може би сте попаднали някъде тук или тук. Понеже издателите обикновено продават трилогиите една за една, а те всъщност са обща поредица. Подходящ начин да се почне чрез Придворния убиец, поредица, която не е излизала от над 20 години, и Сага за живите кораби, чието издателство вече не съществува и никой няма да печатва. Много е тъжно. Но ако случайно сте се здобили с нещо от нея и сте потънали в този разкошен свят, вече сигурно сте се влюбили. А ако не сте, мога да ви кажа защо си струва да й дадете шанс, колкото и да е трудна за издирване. Тя има уникален свят, който изгражда много постепенно. Когато започнете с Придворния убиец, по-скоро изглежда като фентези с малко магия, но колкото повече навлизате, толкова по-магически става този свят. Сага за живите кораби ви въвежда в друга част на света, чисто географски, но и културно, в света на търговци, които имат живи кораби. Кораби със свое самосъзнание и с мистериозен начин на пробуждането на това самосъзнание, когато трима капитани от една кръвна линия починат на борда им. По-нататък продължаваме с следващата поредица за Шута и Убиеца, където вече има дракон. Дракон, който един принц трябва да победи, за да спечели една принцеса. По-нататък идва Дъждовната гора, моята любимата трилогия. Добре, това не е вярно. Всичките книги на Робин Хоп са ми любими, а тетралогията ми е най-малко любима, честно казано, но ми е безкрайно любима, което говори за общото ниво на любимост тук. В Дъждовната гора, която се явява продължение на Сага за живите кораби, направо си говорим за дракони, които са новоизлюпени, трябва да се развият в истински дракони, да се научат да летят, да оцеляват и така нататък. И понеже доста неща около излюпването им са прецакани, имат нужда от доста повече човешка помощ, отколкото е типично за едни дракони. И завършващата трилогия, до която още не съм стигнала. Робин Хоп има няколко големи качества, които отличават сред фентези авторите. Единото качество е начинът, по който се изгражда света. Стъпка по стъпка, трилогия по трилогия. Тук загадка, там отговор. И лека по лека всичко това се разгръща в един много оригинално измислен свят, с много оригинална магия и оригинални раси, видове и така нататък. Ще спести подробности, защото са спойлер. Другото, което отличава Робин Хоп, са нейните персонажи. Наистина имаш чувството, че са хора от живия живот. С всичките качества, недостатъци, предразсъдъци, грешки, успехи. Злодеите са ужасяващи, именно защото те обикновено са човеци без магически сили, алчни по начина, по който реалните хора са алчни, насилници по начина, по който има насилници в реалния свят и са доста реалистични. Също героите са доста реалистични, си имат една истинска човещина, при всеки изградена по уникален начин, и това ги прави доста интересни. Някои от тези герои ги срещаме в различни десетилетия от техния живот, срещаме други поколения от семействата им, което също е доста интересно. Не е точно семейна сага, но го има елемента на семейна сага. Това е наистина много готина авторка. Кажете ми, чели ли сте я, чували ли сте я, искате ли да я прочетете? Лошата новина, че ако искате всичките 15 книги, ще трябва да ги четете поне на 2 езика, понеже тетралогията не е излизала никога. Ето тези 4 книжки не са излизали никога на български език, но пък другото го има, просто с много издирване се получават нещата.